Доколкото аз ви разбрах и това, което аз виждам вътре в себе си, това е това, че разумът следва сърцето, т.е. в началото ние имаме пряко отдаване на Твореца, поправенето става в сърцето и едва тогава разликата в чувствата и разликата между горчивото и сладкото, усещането ни дава представа какво е истина и какво е лъжа. Разликата между истина и лъжа е резултат от усещане, което се случват на първо място в сърцето ли? Какво поправя? Разумът ли поправя сърцето или сърцето поправя разума? Това ли е въпросът? Не. Кое е изначално? Разумът или сърцето? Какво означава идва? Какво поправени идва първо? Ние получаваме въздействието на Твореца върху десятката. И когато той започва да действа върху нас, той започва да действа върху сърцето или разума. Доколкото аз чувствам, на мен ми се струва, че започва със сърцето. Правилно от сърцето, да. Разума не може да разбере повече, отколкото сърцето чувства. Ти си прав. И той казва също така, Рав, ако това е така, може ли да се каже, че отдаването, аз мисля, че нямаме разчет, че не се прави разчет, не се прави сметка. Тогава как можем да различим между истината и лъжата в отдаването? Отдаването е сякаш, че си пиян, а пияният не знае какво се случва. Той се стреми изцяло към усещането. Ние извършваме сметки също в отдаването. В нашето желание за получаване, защото ние сме желание за получаване. И от желание за получаване ни отдаваме. И затова ние нямаме никакъв проблем да измерим нашето желание, да притеглим нашето желание и да сравним до каква степен ние отдаваме от ситуация на ситуация. Но сметката е само в желанието за получаване, не в желанието за отдаване. Желание за отдаване няма, само желанието за получаване. Ти си прав, но желанието за получаване, аз мога много точно да отмеря до каква степен аз отдавам. Това са същите тези пари, но отначало аз съм ги смятал за себе си, а сега смятам в това до каква степен аз отдавам на теб. Но ако това е така, тогава ние можем да кажем, че ние винаги строим следващото стъпало по отношение на предходното стъпало. Тоест, ние трябва през цялото време трябва да се издигнем на едно стъпало по-надолу, за да се издигнем нагоре. Ти можеш да кажеш така, но аз мога само да се спусна на едно ниво. И да работя със светлината още по-силно, отколкото преди това. И тогава се издигаме на по-високо ниво. Да? Добре? Ти говориш добре.